е време за обяд. 4 идиот. Смятаме мен за идиот. Така, какво ядох на днес, Ицо? Зарко. Първни картофи. Аз ядох първни картофи. Такива. И пъпчикън. И кола. Добре, браво. Добре. Ето. Ястих кола. Ядах аки. Един Биг Мак. Да, къде отиде кутик? Да. Ето Биг Бол. Биг Аки. Да. Биг Мак. Така, добре. Моля сме. Добре, какво ще моля? Виж там има гухамале. Чакай да зумна. Как се зумва, бе? Как се зумва, бе? Зумни, бе, като курма, бе. Не може. Добре. Добре, като свърши храната, ти как ще е такова? Колко от колко и даваш? Храната? От 100? Да. 99. Да, от 99. От 50 и давам 6. Ти? От 2 давам едно. Аз давам от 14 смачкани колко? 3. Добре, ще видим следващия път.